рецепта искам да ви приготвя закуска, тъй като деня винаги започва с закуска. Това са немски палачинки. Продуктите за които за тях са почти стандартните, с малки съставки, които са други. Тук и най-малкият член на екипа се обажда в видеото. Нека да кажем какви са продуктите. Това е чайна чаша брашно, пресято предварително, чайна чаша прясно мляко, 3 яйца, краве масло, сминдух, щипка сол и тайните съставки в случая са малко джинджифил и нарязан на ситно кориандър. Рецептата ще изпълним изключително бързо, но отнема повече от 30 минутки заедно с изпичането на палачинките. Започваме в една голяма купа да смесим всички съставки, като първо ще смесим яйцата, като тече съставка. Измити се предварително много добре в натисна с лекова гореща вода, тъй като това е начина. Трите яйца чупваме вътре. Взимаме си една бъркалчица. Чупваме и взимаме. Чупваме яйцата, това е другата. Чупваме яйца. Добавяме малко масло сега. Ще го използваме за изпичане на палачинките. В брашното сме сложили щипка български сминдух. Като другата е съставка, която трябва да добавяме, щипка сол. Ще става за палачинките. Сега ни вече е много добре загряло. Имайте предвид, да не ви залепне палачинката, трябва да задължите сега да е много добре нагорещена. Не е задължително да използвате определена марка тиган. Важното е покритието му да е достатъчно с добра дебелина, да е не залепващ, ако е по възможност. И най-вече да е с добро покритие, за да може да бъде да поема топлината на котлона. Сега се взимаме. Една ложечка. Що? Виждате как по ръба се получава една много фина коричка. Това ще признак, че палачинката е готова отдолу. Каже, няма ли да демонстрираш уменията си? Но сега да се получи. Връщането. Добре. Готово е. Често пъти, още баба ми, когато приготвяше палачинки, казваше: сине, тя така викаше на всички сине. На кочина, но да се получава. Да, че да се получава.
Да, бог ми го с следващата палачинка. Да, не ще обърнем. Още малко. Ще обърнем въздуха. Между време, докато чакате изпичането на палачинките от двете страни, може да помислите с какво ще ги гарнирате. В случая може да сложим малко сирене, българско краве сирене, може да сложи мед също. За меда нещо много важно, че трябва задължително да бъде от домашен производител, ако е възможно, тъй като знаете, че този, който е пуснат в търговската мрежа, не винаги става. Така е. Ето и следващата палачинка. Преобърнаме два пъти. Но от втория опит стана. Така, краве сирене, мед, домашно сладко или пък сладко, което харесвате. Ваш вкус. Аз обичам да гарнирам палачинките и с нещо солено. Допълнително накрая могат да бъдат намазани също с малко маслоце. Допълнителна. Може ли да я пробвам? Ето и първата палачинка. С тези съставки имайте предвид, че може да се пробва и без нещо друго. Много свеж аромат придава зелената съставка кориандър вътре. Да ви е вкусно. Отново това е крайния продукт на палачинките. Трябва да ви кажем, че с това количество продукти се получиха 6 палачинки, но вече някои от тях изчезнаха. Ще ви покажа как гарнираме соленият тип палачинка. Според нашия вкус. Според вкуса на кучина нуда. Ще сложим малко лека майонеза върху повърхността на палачинката. Една кисела краставичка. Малко сминдух. Затваряме. И капваме. Ха-ха.